Слушайте пъжливо. Месец е юл. Най-вече грешка, която можете направити. Дешава се у правосъда, у вашої бащи. Гледате своje билike. Поносни сте. Расту снажно. Зелене се. Али не сте свесни тихе пред някоя веч нагриза ваш труд. А онда... Приметили сте? Една мала, неприметна тачка. Може да жута, може да смеджа. На донжем листу. Šta радите? Нища. Той е само лист, кажете себе. От сунца е, прочит ше. Ово е ваша карта за пропаст. Сутрадан тъчака е више. Появлюю се на съседним листовима. Шире се кал кога. Ваша наивност е гориво за ово болест. Паника вас хвата. Търчите у полио при вредно апотеку. Купуете шарене боце са модерни отровима. Обещаваю чуда. Пръскате. Обилно. Гушите билко хемиджом. Листови са мокри от препарата, не от росе. Мислите да сте решили проблем. Али не сте. Само сте отложили неизбежно. Те модерне лекция са само шарена лажа. Он е лече симптомен неузрок. Болест е и далже убильци. Да разумемо, що се дешава. Ово не е само тачка. Ово е пламенджача, гливица. Микроскопски убица, коджи се храни вашим парадайзом. Она улази крос лист. Путуе крос билене сокове. Као отров увенама. Шири се стъбликом, иде ка плодовима. Топлота и влага са njeni съвезници. Свака киша, свако ютарня заливanje по листовима само обързава уништенже. За неколико дана листови жуте вене. Посталю кърти, суви, ваша билка умире пред вашим очима. А плодови? Они кои са се вече формирали. Посталю мета. Нанджима се появлюю тъмне, удобляне флеке, починю да труле. Ваш род е уништен. Са в труд сванада претворени от рулеж. Сбок е нетачке, който сте игнорисали. Али не мора biti тако? Постои решение. Старо, jednostavno, ефикасно. Решение, кое са знали наши дедови. Заборавите модерни отрове. Треба вам само една ствар. Плави камен, бакар сулфат. Бакар. Елемент из землje. Он я щит за вашу бильку. Не лечи, он штити. Он спречава гливицу да уопšte от лист. Ево щат чхете урадити. Одмах. Чим видите първо тачку, узмите заражени листове, али немойте их кидати рукама. Користите маказе. А цецате их пажлива. И що е най-важнее, не бацайте их на землю. Не у компост. Спалите их. Унищите извор за разе. Без милости, time спречавате далже ширение спора. Сада припремamo отбрано. Узмите 10 литра воде. Най-болja кишница, ако имате. От старо метално канто. От то додайте 100 грама плавох камена. Мешайте дървеним щапом, не металним. Дървеним. Док се свене разтвори. Добичете разтвор небеско плаве бое. Той е ваш щит. Ваше оружие у овой борби. Ваш разтвор сипайте у пръскалицу. И сада най-важния идео применя. Не пръскайте само одозго. Той е грешка почетника. Най-важният е да изпръскате донжу страну листа. Ту се гливице крижу. Ту е нихово легло. Окупирайте сваки лист, свако гранчицу. Нека билка буде потпуно прекривена плавим велом. Радите ово ужутро или предвече. Никада на яком подневном сунцу. Дали бисте билици у пекотине. Понавляйте поступак након сваке яче кише. Киша спира защиту. Морате я обновите. Будите будни. Будите доследни. Ово е рад за ваш усев, а ви сте командант. И видят резултат. Нови листови те ще расти. Зелени. Снажни. Без и едне тачке. Цветовит ще се претворите у плодове. Мале зелене куглице, куđe расту сваким даном. Защит ще не вашим трудом. И онда награда, дан када уđете у башту и видите их. Црвење, сочне, съвършение. Рука бере плод. А сет схата негову тежину. Негову топлину от сунца. Ова е укус победе. Не jedan, не два. Веч пуна корпа. Резултат паметнограда, а не слепок пръсканджа. Стари начини нису стари зато що су лоши. Стари су зато що раде. Преносе се са колена на колено. Зато, следечи под када видите тачко на листу, не мойте чекати. Не мойте бити наивни. Сетите се ових речи. Ваш парадайз зависи от ваше мудросте. Ваша борба зависи от ваше бързине. Ако желите još ovakvog знанđа, без лажи и пречица, приявите се на наш канал. Да се мудрост не заборави.